Нов албум. Да. Колко си хубава, Господи. Ето го новия албум. През какви перипетия минахте, докато реализирахте албума? То е история просто. Нека да я чуем тая история. Всъщност албума започна, когато аз съм бил в Южна Африка. Бойко записал първите два дуета с две певици, Радостина Колева и Весела Минчева. Да? Да. Тогава записах две песни. Едната беше просто така записана, поради голямото желание на Радостина. А другата си беше за един фестивал Бургас и морето, в който участвахме с Весела. И никой не мислеше, че тогава ще бъдат... Извинявай, че те прекъсвам. Имаме зрител на телефона. Нека да го чуем. Добро утро! Добро утро! Кой се обажда? Борислав. Кажи, Бориславчо. Моля ли да питаме един въпрос за гост? Ма разбира се. Слушаме. За кой викаха на световното първенство по футбол? Какъв хубав въпрос. За кого викахте на световното първенство по футбол? Аз не съм фен, не обичам футбола, Бойко да каже. За кой вика ти, не разочаровай зрителя? Аз не знам той за кого държа, ама аз за Бразилия държах и най-вече за... Ако те бяха се издънили, в което аз не вярвах, виках за Сенегал. Колкото и да е чудно. Аз също мога да кажа, че само следях резултатите. Най-симпатични ми бяха сенегалците и турците. Да, значи за Бразилия с нощи вика. Да. От всичките 64 мача, 63 познах. За Англия викахте ли? За Англия, да, те са много, много добър отбор, много са ми симпатични, но когато се срещнаха с Бразилия, бях естествено за Бразилия, защото те са ми любимци. Да, мерси. И аз ти благодаря, жив и здрав да си. Нетрадиционен въпрос, да. Да, и аз останах приятно изненадана. Да. Значи, нека да чуем за тази история. За албума? Новия албум. След като Бойко записал двете песни с тези две певици, аз се върнах в България и така изведнъж ме оцени идеята, че може да се направи нов албум 2000-та година. Почнах да записвам с Радостина, записах също един дует. Последствие тази песен миналия месец спечели първа награда на фестивала Сарандев, европейски поп и рок конкурс. Да. И последствие записах още няколко парчета с Бойко и самостоятелно. Така тръгнаха нещата лека по лека. Имам твоя музика тук. Музиката Ян Неделчев. 4 песни са мои, да. От кога се изявяваш като композитор? От 93-та година всъщност аз пиша песни и всъщност с първата си песен, Обич Блян, аз спечелих първа награда на Златни Орфей. Аз го знам това. Да, това е първата ми песен. Беше един голям успех. А ти пишеш много текстове. И музика. И музика ли? Да. Повече музика. Ще напиша една песен. Обаче го обещаваш сега най-тържествено. Да. Има само свидетели. трябва да се обадиш, да. Разбира се. Ще се възползвам. Възползвай се. Това предложение, да знаеш от този подарък. Сега ми е паднал. Точно така. Шегувам се, разбира се. Защо да се шегуваш? Шега, наистина. Не, песента ще ми я напишеш. Да. Ако зрителите не знаят, Светозара Златкова има два албума, много добра певица. Може би зрителите, но нека сега говорим за вас. Нека да си поговорим откровено за живота. Добре. За чий живот? Какви са вашите цели? Каквите цели? Как живеете? Живеем на... Знам, че много пътувате. Какво предстои още? В личен план, не само в професионален. Значи ние сме солисти и двамата на бившият ансамбъл Строителни войски, който вече се казва Арт Студио Войн. За съжаление, вчера ни беше последния ден, съкратиха и ансамбъл Строителни войски преди година и половина, а вече и нашият ансамбъл Арт Студио Войн няма работа, за съжаление, и сме пред съкращаване, защото просто от Министерството на отбраната повече не ни подават концерти. Ние всъщност правим повече концерти в поделенията на новобранците. Ето в други ден пак отиваме в Северна България. Това са последните ни концерти. В Плевен, Долна Митрополия, Белене, Велико Търново. Ходим в поделените, пеем на новобранците с Румяна Коцева, Христина Ботева, народната певица, Неля Манова, артистката, и танцовен ансамбъл Полиданс. Това е главното, с което се препитаваме. За съжаление, участие почти няма, да кажа. Почти няма. Ако някой се сети, пак ще е добре. За съжаление, в България си направим име, правиш име, и в един момент това име трябва, викате, в един момент това име, вместо да те храни, ти трябва да почнеш от начало. Не е като на Запад. На Запад, колкото си по-известен, толкова си по-голяма звезда. В България, колкото си по-известен, ти си по-стар и ти не ставаш за нищо. За съжаление, днешната политика на звукозаписните къщи да се лансират само млади,
Само те да се котират. А къде остава музиката за средното поколение и за старото поколение? Няма. Няма хляб за всички. Съжаление, само ние сме игнорирани. Ние не сме вече на топа на вълната, ние сме По в първа тази младост. тема, да, може много да си говорим и ние ще продължим след рекламата. Транс придава жизненост и обем. Сега искам да чуя твоето мнение по този въпрос. Деян говореше за шоу-бизнеса, за принципите, как стават нещата, Мисля, как че се си работи съгласна. в България. Аз съм съгласна с тебе. Какви са него. твоите цели? Ти мислиш ли за напред да продължаваш да се бориш в музикалния, как да го нарека? Бранш, шоу-бизнес. Музикалното джунгла. бойно поле. Джунгла. Ами защо не? То не може да спрем да се борим. Колкото и да не са розови нещата, ние ще продължаваме напред. Ето самия факт, че сме издали албум, това го доказва. Трудно е положението, хората рядко си купуват албуми, рядко слушат, рядко се пускат и радията, но въпреки всичко ние не можем да седим на едно място, затова правим и нови песни. Продължаваме да се борим, продължаваме напред, но дано да има повече такива, повече емоции, повече поводи за радост да има, защото фактически те ще ни дават тая сила.